наричан от древните автори блестящо известният. Тракийски певец и лирист, бащата на мелодичните песни. Лечител, който можел да излекува всичко и всеки с екстаза на гласа си. Чаровен мъдрец, създателят на мистичните посвещения и обредни ритуали. Известен със своето пътуване в подземното царство, за да върне скоро починалата му жена Евридика отново на земята. Мисията му е неуспешна. Вярва в трансмиграцията на душата и безсмъртието. Вегетарианец е. Реформатор на култа на Диониси, което разневява богът, който праща менадите, почитателките на Диониси, да го убият. Той е разкъсан на парчета от тях и обезглавен. Главата му е хвърлена в река Хебрус, но тя, макар и откъсната, продължава да пее обредните песни, докато пристига на остров Лесбос. Ако до тук ви беше интересно, продължавайте да слушате, защото това ще бъде видео за Орфей, един от най-известните герои в гръцката и тракийската митология. Родното място на Орфей по най-голяма вероятност е Тракия. Някои източници го описват като принц на Киконите, или на Бистоните, или на Едоните, които са тракийски племена в тракийския Херсонес. Относно родът му, според някои той е син на Ориагър, владетел на тракийския Херсонес, а други дори казват, че е син на Аполо. Той е живял една генерация преди Троянската война. Това е една генерация преди Омир. Това ще го постави в 1300-1400 години преди Христа. Изографисване по гръцките вази с лирата в ръка, гледайки към слънцето, за обиколене или от птици и диви животни, или пък от своите тракийски ученици, които са облечени в типичното тракийско облекло, с дългите зейри и с двете копия. В други изображения той е разкъсван от менадите. Това са поклонничките на Диониси. Изобразяване също в Хедес, в подземния свят, с други божества. Магическите сили на Орфей, ако мога така да ги нарека, и най-важните епизоди в неговата биография са странно напомнящи на шамански практики. Подобно на шаманите, той е лечител и музикант, очарова и владее диви животни. Той отива в подземния свят, за да върне мъртвите. Главата му е запазена и служи като оракул. Всички тези елементи са архаични по произход и са в голям контраст с гръцката духовност през 6 и 5 век преди Христа. Така, Орфей е герой в Аргонавтиката. Това е един гръцки епос, написан от Аполон и Родес през 3 век преди Христа, в който се разказва за мита за пътуването на Джейсън и аргонавтите, за да намерят златното руно. И ето как е описан там. Цитирам. Казват, че с музиката на неговия глас той омагьоса упоритите планински скали и бушуващите потоци. Доказателство за магията на песента му са дивите дъбове, растящи на брега на Тракия, който той примамва от Пиерия с лирата си, както и по-нататък в епичната поема, цитирам отново, песента му свърши. Лирата му и небесния му глас бяха спрели заедно. Но въпреки това,
нямаше промяна в компанията му. Главите на всички все още бяха наведени, ушите им съсредоточени в очарователната мелодия. Такъв беше неговия чар. Музиката остана в сърцата им. Също толкова важно е, че сред малкото слизания в подземния свят, които са документирани в гръцката традиция, най-популярното става това на Орфей. Жена му Евридика умира след като е охапана от отровна змия. Той слиза в подземния свят да помоли Хадес и Персефона, владетелите на мъртвите, да му я върнат. За да направи това, Орфей трябва да е имал голяма представа от географията на подземния свят, ако мога така да го кажа. Според легендите, там отиват смъртните хора след като умрат. Във всичките легенди, току-що пристигнали умрял човек е изпълнен с силна жажда. Това е един много интересен и важен елемент, до който ще се върнем по-късно. Там, в мъгливия подземен свят, изпълнен с тишина, обикалят мъмрещите, несъзнаващи сенки на умрелите. Те нямат спомен, кои са били, нито пък имат представа за живота на земята. Това е тяхното трагично състояние. Така. Там отляво, на вратата на палата на Хадес, тече един извор до един бял кипарис. Това е изворът на забравата, от който новодошлите мъртъвци ще пият и утолят жаждата си, но с това ще загубят паметта си, т.е. идентичността си. Ние без спомените си сме никои. Орфей, който не е мъртвец още, трябва да е минал покрай този извор, както и покрай един друг извор, много важен елемент също, който се намира по-долу, отдясно на палата на Хадес и който извор е охраняван от пазачите на Хадес. Той трябва да ги е очаровал някакси. Те са го пуснали в кралския съд на Хадес, където е посрещнат от него и от другите подземни божества. Древният автор Овид пише за случката в книга 10 на Метаморфозите. Цитирам. Там Орфей погали струните на лирата си, които зазвучаха заедно с думите му, и тази беше неговата песен. Богове на този чуден свят, където всички от смъртен произход трябва да дойдат, разрешете да заявя истината, без досадни лъжливи приказки. Тук не дойдох да разглеждам твоя тъмен ад, нито пък да се боря с трешиния медузен звяр с косата от змии. Само моята съпруга е причината на моето пътуване, чиято пета бе охапана от отровната змия и тя бе грабната от земния свят в разцвета на годините си. Много исках и се борих да преодолея загубата си, но любовта ми наделя. Аз ви умолявам, господарю на подземния свят, изпълнен със страх и хаос огромен. За пореден път подновете нишката на Евридика към светът на живите. Ние всички принадлежим на теб. Малко живеем, после скоро или късно, към вечния ни покой бързаме. Всички ще се спуснем тук. Това е нашия последен дом. Тя също, Евридика, когато се изживее годините си, тя на теб отново ще принадлежи по право. В този случай, от вас аз я искам само като заем. Ако ми откажете,
със сигурност на земята аз няма да се върна. Така, всички безкръвни сенки, включително и Хадес и Персефона, се разплакват, слушайки песента му. Хадес тогава му позволява да вземе Евридика с него в горният свят, но при едно условие. Той не трябва да поглежда назад към нея, докато не излезнат на горният свят. Тракийският певец тръгва нагоре, следван от Евридика, през гъстата мъгла в пълна тишина. Когато са се почти изкачили, Орфей се обръща, страхувайки се, че тя може да се отклонила от пътя, и моментално тя потъва обратно в мъглата на подземното царство. Ще спра тук, защото това е един от важните моменти в неговата биография. От тук нататък той се променя. Осамотява се, става студен към другите жени. Възгледите му се променят и философията му за живота и вселената става тази, която ние сега наричаме орфизъм. Философията, на която Питагор ще базира своето учение стотици години по-късно. Така, във втората част продължаваме с историята на Орфей. За сега, благодаря за вниманието. Добре дошли сте да добавите нещо в коментарите. Ако харесахте видеото, моля натиснете бутона лайк. Ако искате да получите съобщение, когато кача друго видео, натиснете бутона subscribe.